Айде, Мики, скачай. Снимам те на камера. Не пръскай, не пръскай. Плувай. И с една ръка плува. Няма да плуваме само. Аз съм напиян да ни. Айде, мамо. Не ме пръскай. Четата? Аз съм измих баба ти как плува. Шляп, шляп. Гледай сега да не с... Не така. Айде, плувай. Пусни. Аз се чупвам. Мики, Мики! Не Той ми викай. мокри косата. Не викай. Той ми мокри косата. Аз искам. Какво искаш? На филмите. Мики! Айде, плувай. Мики. Пускам те. Хвърлям те. Айде, мамо, плувай тука. Да покажем на тати как плуваш. Айде. Той не може да плува. Какво ще Не показва? можеш? Не може да плуваш. Да, може. Айде. Не можеш. Може. Не можеш. Айде, плувай. I'll call you a dirtbag if you don't stop. Ще те ударя. Okay. Плувай. Okay. Риба! А на дълбокото как, мамо, плуваш?